Здравейте, хора! Аз бих направил поредното описание. Здравейте, хора! И днес пак си снимаме. Ти преди малко снимам. И какво толкова, бе? Защо пак не искам? Това е Assassin's Creed BG. Assassin's BG. Тук е Титан BG и аз наката BG. Някой не? Сега. Подробности. Подробности. Той се луле и накрая спадне. What the hell? Иво. Кой къде снима? Никой. Не сте го чули. Не кажа на радио. Пак ми се обърна леденото. Майка ти шибана. Не сте го чули. Вие кога сте вънка? Фредди! Стигай на скоро. Хубаво, искам да играм на Фредди. Аз мога да светя